Здравейте хора, аз съм Дидака БГ, с мен е Федерлайзър. и другия е Пепси БГ. Днес ще цъкаме Dream League Soccer. Почнал съм от седмица-две. Не съм много добър. Може днес да има и един влог. От моя канал, на Федерлайзър канала. И може и от моя. Може да. Най-вероятно, ама за какво точно се разказва самия влог? И така. Аз да ви кажа също Федерлайзър също ще снима, само че... Абонирайте се за тях. Да, абонирайте се ако можете. Гол, гол, гол! Това е много лесна игричка. Трябва да се сваля по-трудно. Напишете в коментарите по-трудна игра с футбол от тази. Да, и ако можете, нали, аз ще снимам само влогове и вие предлагайте за какво, в коментарите предлагайте за какво искате да е първият ни влог. Как се казва? Как ти се казва канала? Дидака БГ. И така. Точка или? Без точка, ама отделно БГ. Що, какво искаш да правиш? Да ви ги напиша в линка. Линк към тях. Говори де. Какво да говоря? Кога ще, през колко време ще снимаш? През ден-два ще снимам клипове. Аз... Няма да съм през седмици. Най-вероятно само ако си зает. Ще снимам и Clash Royale 2 в 2 или да събирам за кланчеста с приятели. Това е експеримент. Аз и Федерлайзър. Майко какъв гол, мале. Много е лесна тая игра. Не искам да се фукам и то грам. Моли да ти напишат някаква лесна... Трудна игра в коментарите. Да. Аз това го казах. Не съм чул. Опа. Добре. На 7 до 14 август няма да снимам клипове, защото съм с отбора ми на екскурзия. Сори, ама така ще. Ще излизаме ние. Ма какво ще правим на така. Какво е извеждащо? Играта се казва Dream League Soccer, ако не съм казал, 2017. Такото исках да си инсталирам 2016, повече ще ме кефеше, защото може да си инсталирам, може да си да игра, повече ме кефеше. Ама не може. Ще напиша линк за играта и за двамата ютубъри. Перси БГ и... Ето е човек, другия не му запомням никога. Федерлайзър. Колко толкова да е чак пак сложното да запомниш едно име. Федерлайзър. Вие имате ли канали? Да. Хайде, трети гол. Трети гол за тази среща. И още не е второто по време. И снимам с ето това приложение. Добро е.
снима качествени видеа, по принцип и ние с Пепси също го използваме него. И нали, по принцип то върви заедно с едно приложение за Редактиране. да, за редактиране. И за това, О, ако искате да си го какъв изтеглите, пас. Ужас. най-вероятно или във влога ще го пише, или в неговия канал. Зависимост. В линка. Да, в линка на описанието. Айде да вземем от тая топка. Сега, другия клип може да не говоря, а да е с музика. Какво бутане. Какъв пас. И той засада. О, какъв грешен пас. Дали ще се възползват играчите на Dream League да вкарат гол? Защо? Какъв е то там фрикик? Не знам дали да снимам още един клип, а още един матч. С приложението може да се изрязва, да се добавя... Чакайте, колко минути е клипа? Ми... 7 минути, значи това ще е матча, дами и господа. Момчета и момичета, които гледат. И ние взехме купата! Хора, взехме купата! Играя от 2 седмици и това ми е първата купа. Даже третата. Какъв удобен момент да взема купата. И това ще от мен, аз съм Дидака БГ и с мен бяха Пепси БГ и Федерализър. Ще дам линкове за техните канали и за играта, за приложението и за нищо друго. От мен абонирайте се, дайте лайкове и чао!